Добър ден, добър вечер, зависимо от това къде или кога се намирате. Това е Inglourious Kuntz. Ще си говорим за комикси, след малко ще кажа за какви комикси, макар че то има заглавия видеото, така че след вероятно знаете темата. Представям първо гостите, Димитър Динов, турския Райан Гослинг, както го е известен тук, но той не е толкова важен, по-важни са другите ни гости, които сме поканени. Това са Монти и Пепо, които между другото са... Не знам ли разбират повече от мене за... и от Динов за кино, но сигурно разбират повече от нас за Спайдермен. Така че, Монти, Пепо, вие сте отговорни за това предаване, ако се издъним, съжалявам. Ще ви намерим. Да, темата очевидно е Spider-Man, не обаче само Homecoming, новия филм, ще говорим за общо целия персонаж и за неговите проявления в седмото изкуство. Добре, започваме веднагически. Добре. Само внимай да ми извеш колко. Значи, дай са, тук понеже имаме традиции, си говорим за зачеване на персонажа. Добре. Подготвен си, ти не си подготвен, ще мълчиш. Пепо и Монти ще говорят за зачеване на персонажа. По-скоро малко кажете за героя в комиксите, какви характеристики има, кога горе-долу се появява. Ако не знаете, аз малко подсказвам и така. Някакви неща общи. Кой ще започне също? Не знаят. Монти. Аз ли? Вау. On the spotlight. 60-те години бяха началото. Едно хубаво начало, което до ден ще ни показва развитието в всякакви форми на Спайдермен. След това дойдоха, мисля, че филмове, имаше филмов сериал през 70-те. Да, през 70-те имаше една телевизионна. Телевизионна, yes. Точно така. Да. Телевизионният. 80-те анимационният сериал, който беше в два сериала. Не знам, не съм бил роден тогава. Ти между другото как започна? Началото бяха 60-те и аз спомням, когато отвориха първото магазинче за комикси срещу халите и си взех броя. Да, в джимията продаваха комикси. По-важно е за... Да, аз съм съгласен, 60-те почва, нали, бащата там, ето е Стан Ли. Всъщност 60-те са много важни за Марвел, защото тогава всъщност Марвел дръпват. Преди това DC са били играчи, след това Марвел дръпват и почти през цялото време са те водещите. И те използват много яко това, че всъщност вкарват супергерой за пръв път по този начин, защото Спайдермен е може би първия, който ти е пубер, той ти е тинейджер, той трябва да се справя с домашните, също време трябва да, нали, гони някакви банкови оберджи. Но готиното при Спайди, че той, де да знам, смисъл, ти още нещо кажеш? Не, ще ми знаеш окото, притесняваш. Аз съм добре координиран между другото. Знам, че си координира. С джедайски рефлекси. И ти трябва да имаш Spider Sense. И това между се подрежда готино и по линия на X-Men, които също ще спомене малко по-късно. Там имаме сценарии тук. Че всъщност 60-те показват младите като супергерои. И аутсайдерите като супергерои, което е готино за самата характеристика на героя. До този момент супергероите са били спокойно. До този момент супергероите са били или извънземни, или супервойници, или някакви хора с детективи, супердетективи, като Батман и прочее. Но ти си прав, да, през 70-те, 60-те, 70-те се появи един телевизионен вариант, който е ужасен. Аз имам въпрос, кой ще ми отговори? Ти? Супермен, Батман се появява в отговор на някаква конкретна ситуация на културни обособености, политически. Ще се съгласим ли с такова изказване? Имам ли избор? По принцип. Спайдермен като реакция на нещо ли се появява? По-късен комикс в образ ли? Аз това не го знам, не се правя на интересен, не искам да знам. И сега конкретния въпрос забравих. Не. Въпрос е какво го прави толкова популярен? Дали само това, че е тинейджър или че просто не е натоварен с някакви такива културни метафори, както повечето образи? Отличен въпрос, Пепо. Седни си две. Спайди е толкова популярен и хората го обичат, защото той е всеки един от нас, той е нормално момче, което и ние, защото комиксите и тези супергерои са предимно за подрастващо поколение, юноши, а Спайди е точно, той е един от нас, когато и ние сме пораствали, впоследствие и самият герой, защото е добър и добре развит, ние го харесваме и пораствайки нагоре и 50 годишни хора би харесали Спайдермен. И при него това е плюсът, че той, освен супергеройството, както ти казваш, за лошите и за банковите оберджи, той има проблеми с работата, с фотографията, където го прецакват, с училището, когато е малък, с житейски проблеми, които, примерно, един Iron Man, когато кажеш, той има пари, нали, при него няма този аспект на проблеми, при него чакаш да видиш кой ще е следващия лош. Докато Спайдермен имаш
той играе и дори да не е Спайдърмен, ще е интересно да видиш развитието на един тинейджър, пораствайки с... вече когато го хапва паяка и става супергерой, как и едни други проблеми нахлуват. И борбата в него да балансира двата свята, което и после се описва в... когато той представа, казва, нали, I'm Spider-Man no more. Борбата в него дали да продължи да е Spider-Man, да помага, но зарязва онзи си живот или обратното, е герой, който е интересен и двата полюса. Да, и освен това при него много е важна мотивацията. Много е важна мотивацията, защото да, Чичо Бен, който, нали, той косвено е виновен за смъртта му. И това до някаква степен го белязва от тук насетне. Той, освен че имаш отговорността заради, нали, голямата сила и прочее, да, имаш и съвестта, което е много важно. Да, и... А също си е загубил и родителите. Да, ама там нямаш... Това клишенце. Да, ама това клишенце при него не е толкова мотивиращо, колкото... Колкото при Бен, да. Това, и което... не колкото при Батман. А. Точно дето ти казваш за родителите, сега сетих, че той и Питър Куил, който и той, нали, няма родители, но чисто като герой, чувствам за хумор, дава като мотивация на дечица, които дали нямат родители, или са загубили, или са ги изоставили. Някакси как те са го препознаят. Са го преодолели, което е доста силен ко за един супергерой. Тъй като супергероите, нали, са фантастични неща, но това ги прави доста земни. Да, определено. И се доближава до човешки истории. А нещо за анимационния филм от 90-те, анимациката? The Original Series, It was pretty cool, actually. It was pretty cool. Ако е това, дето са давали по нова телевизия. Не, Fox Kids. Да. И не знам. Вие всъщност, не сте били родени. Аз съм го гледал по Fox Kids. Не, защо? Не знам по коя телевизия. Аз не така казах на посоки нова. Гледах някакво много приятно сериал, че беше, със сигурност. Точно този сериал лично мен запали по Spider-Man анимацийката. Последствие филма, като излезе, главата ми е експлодирана, но наистина анимацията беше... Първият епизод кой е, знаеш ли? Не помня. Дали е двоен за... Имаше един двоен за Venom, аз спомням. Venom не, ако е, това... не е първия, но е същия сериал. Да, значи е много яко сериал, че да. Venom, първият за Мистер. Ела ти един троен сега тук. Е, един троен. Кой се обажда между другото? Господ. God. Добре, чай ще забравя, Монти, ти всъщност този татус първи, втори клас ли си го направи или по-късно? Защото аз лично, ако съм такъв фен, бих си направил, аз съм искал да си направя всъщност, но не съм, не знам. Не, че, нямах куража, ти си имал кураж да го направиш. Не, отскоро ми е. Отскоро е, аз много държах да е нещо не, мисъл, като real, мисъл, лицата, нали? Точно tribal вид, който ти е чисти цветове. И аз от доста време след... А що избра точно тази картинка? Защото другите на Станли, в смисъл на Скот Янг, всъщност автора на тези илюстрации, някакси нямаше картинка, която да ми хареса, в смисъл, която да се върже в цялата тази бебешка битка, да го наречем. Според мен е супер яка стилизация. Има си още работа. Да, има си още работа и в последствие се променяха доста от нещата, но в крайна сметка се получи доста... Голяма шарния се получи и се надявам... Супер. Да. Се надявам, но съжалявам после. Не, така. Като говорим за Шираника, какво ще кажеш за... Защото ние ще си говорим основно за филмите, очевидно, но понеже този филм първи играл ние на Spider-Man филм, който трябваше да се появи много по-рано, също те искаха го правят още през 90-те, даже средата на 90-те. И той мина през кой ли не, мина през всякакви режисьори, мина през всякакви продуценти, имаше много концепции, даже част от концепцията на Джеймс Кемерън присъства в финалния сценарий на версията на Сам Рейми. Мисля, че Кемерън предлага пръв всъщност да се използват пайжини, които са органични, а не са, нали, синтетични. Което е хитро, но пък лишава... Ами, променя много персонажа, не знам, в смисъл. Да. Променя малко и това, че Паркър е много, много, той е уиски, той е супер геничен и той си измисля неща. Той си прави неща, той си прави всичко. Да, не мога да измисля друг. Ах ти. Скочих по сценария. Ще говорим. Така че дайте да минем за филмите, защото там има да се говорят неща. Първият Spider-Man, който е за 2002 година. И дали всъщност, преди да говорим за филма, въпроси към трима ви. Това ли е филма, който води до ренесанса на комиксовото кино или е X-Men, първия на Брайан Сингър? Блейд.
Аз съм твърдо за X-Men, курса първия Spider-Man. Той беше много важен. Той направи така революция от гледна точка на финансовите постъпления, но аз смятам, че X-Men беше така, защото X-Men е супер сложен комикс. Според мен е по-труден за направен от Spider-Man. И като излезе, сега като качество за филмите, аз скоро не съм ги гледал да ги сравнявам. Но аз смятам, че всичко си е постепенно, но X-Men за мен сложи началото на тази своеобразна златна ера на комиксовите екранизации. Съгласен съм абсолютно. X-Men 2000-та година излезе. Вече 17 години и сигурно благодарение на X-Men продължава Marvel манията. Но ако не беше изкарал пари Spider-Man, щеше да се променят малко така. Точно това ще я кажа. Аз смятам, че по-скоро Spider-Man допринася за Marvel бума, защото е ужасно комерциален. Тоест, за първ път виждаш, че можеш тия филми да правиш страшно много пари и те да бъдат адекватни филми. Да. X-Men беше първия, който беше сериозен комикс. Той показва, че комиксите не е нужно да бъдат някакво панерджийско, нали, забавление. Детско ми... Те са по-сериозни, да, с много по-сериозни теми. Нали? Spider-Man на сам Рейми не е толкова в тази сфера, също да, беше началото. Ами, ако говорим за начало, не, те винаги те при него се сети. Супермен, Батман и според мен това, което обърна, нали, прилива, беше именно за мен, поне първия Спайди, защото той направи някакви бъснословни суми. Благой винаги подкрепя второто нещо, не знае какви причини, не набира си аргументи. Кое за сумите? Поинтът ми, че ако трябва да говорим за голямата мания, по-скоро бих казал, че успеха на Спайди е по-важен от този Next Man, но смятам, че това са по-скоро двете страни на най-съща монета. Ще си им след рекламите. Yes. Blade беше един от най-добрите комиксови филми. Чудесно. И след това и двойка. Страхотен импут. Курза Spider-Man. Добре. С неговите паяжинки. Ти харесваш потни негри в тъмна нощ. Добре, мисля, че те ще говорят повече за Тоби Магуайър и дали Тоби Магуайър е всъщност файн в ролята. Ми, когато излезаха филмите с Тоби Магуайър, за нас си беше окей. За времето си беше, да, супер. Да, наистина беше добре каснат. Тоби като актьор е доста добър, но в последствие ще говорим и за Андрю Гарфилд, който за мен лично е по-добри. По-добрия Питър Паркър. Mm-hmm. Но Тоби, да, за времето си беше супер. Това, което на мен сега сещам, че не ми харесва в него, че Спайди има много специфично чувство за хумор. А по него нямаше. Да, Тоби беше по-скоро към драмата насочено вътрешно. Mm. Когато не беше Спайдърмен, се беше тъжен, се беше вкисна. Ревливо такова. Самото настроение беше много пропито с... Да, поднали към живота, да кажат, ето вижте, той страда, нали, нищо, че е супергерой. Беше по-насочено към оная му част от света. Беше чисто като филм, ако изключим Спайдърмен, като филм развиваха повече с едно тази част. Докато Спайдърмен има едно ужасно чувство за хумор, което когато той го правеше в костюма, беше малко... Да, окей. Нали, някакси не го чувстваше, но наистина филмите, когато излезаха за нас, ние го приехме и той си беше нашия Спайдърмен. За нас, понеже ние наистина не сме от това поколение, което се е израснало с старите версии, но за времето си беше вау. Да видиш Спайдърмен. Да видиш Спайдърмен на филм, развит на вече с Orange историята и продълженията му, нали, в последствие вече. Дори пайжените, които вие казвате, че са органични, го приемаш все пак, ако си Спайдърмен, нали, ако си човека паяк, паяците сами си правят пайжени. Бях окей с това, той сам да си произвежда пайжени през вените. Ай, това изигра добра роля във втората част, когато той почна да бъгва и също да го спират нещата. Да, да, втория и като втория за мен е още дори силно си остана най-добрия Спайдърмен. Чисто точно развитие на героя от тази част. За първи път се случва дори до ден днешен да му отказват суперсилите и той да има тази драма с това. Как и в работа не му върви, и с Мери Джей не му вървеше. Там, когато вече всичко му се проваля, му се отразява на самия него. Точно, да. Да. И даже тя се сгоди горката там. Тя се сгоди, да. Пак имахме рев и там някакви неща. и... Да. Което в Amazing Spider-Man беше най-големия провал за втория. Но за Spider-Man втория от 2004-та, като развитие на герой, беше адски мъдро да направят точно този аспект от живота му, когато силите ти се отказват и ти правиш нещо добро, но има други неща, по които трябва да се фокусираш.
И ето, когато там... падаше от стените и доктора, дето разказваше сцената, нали, абесънувам, че съм Спайдермен и катерен и стени, но все падам, и той му каза, ми може би не трябва да си Спайдермен, да, който катери тези стени. Да, и тогава момент се едно, както навързваме с една култова корица, която той също си захвърля. Да. Захвърля костюма. Да. И чисто като филм, сцената, пък, когато му се връщат силите, когато са в кафенето с Мери Джени, да, и Док Ок я открадва и той зарит, експлодира, за да я спаси, и кадър, където очилата вече не му трябват, и вените, и музиката, в смисъл като филм, с ужасно яка градация имаше към този момент, се заслужаваше. Втория Спайдермен наистина да си остава на добрите. Супер, да, и като филм само, дори да не е като супергеройски филм, като филм пак си е супер. А е много важно какъв тип злодей ще има, защото първият Спайдермен, макар да беше първи, и това го правеше готин, симпатичен за първ път го. И злодея е ужасно бутафорен, много зле остарял. Освен това, той злодей не е симпатичен персонаж. Да. Той беше гадняр по принцип. Да, да. Докато при Док Ок не беше така, той беше супер готин тип, който просто изперка заради тия нанотехнологии, които си вкара в гръбнака, и даже, нали, реално уби жена си. Въобще някакъв така много по-човешки персонаж беше, и всъщност повече ти пукаше за него. И накрая даже пак се върна, пак успя някаква реабилитация да има, което е важно за такъв тип филм, и да не бъде просто черно-бяло. Точно, да. Да има, че всъщност, дето се казва в киното, че няма лоши герои, просто за тях мотивацията има различна. За Джокер е окей да се ограбва банк, защото правителството ограбва, примерно, хората в града, примерно, етики. Но в Док Ок беше точно това, да ти казваш, че за него това е правилно да се направи. Тоест, нали, материя или какво искаш да направи, че съм забравил. Искаш да направи второ слънце. Да, второ слънце, да, което ще трябва да помогне на хората. Да, искаш всъщност, просто искаш сорс. Един сорс. Между другото, това винаги ми е било любимо, да можеш да представиш злодея в някаква така светлина, в която да разбереш мотивацията му, да му съчувстваш. Кефа се, но това е нещо, което никога не ми е харесало при Спайдермен и като цяло. Мраза аз злодеи, които са така... Наното тук си го сложих и то ме направи лошо. Да. Предпочитам така по-органична мотивация злодейска. И смятам, че от тази гледна точка ще скочи малко, новия злодей. Точно. Беше много добре. Там можех да го разбера. Док Ок, не, аз искам Док Ок да е малко по-лош. Това е едно от нещата, които много ми дразниха тогава, като го гледах. Не, мен това ми изкиех, защото той беше много лош, като беше изперкал. Да, вярно, че причината за това не е някаква естествена еволюция на персонажа, както беше при Вълчър. Ама работеше много хубаво филма и много хубаво работеше с цялата драма на Спайди, защото той му беше и ментор. Да, и накрая, дето ги успя да ги овладее и те се подчиниха на него, което и за... В смисъл, това развитие на един злодей, което в финала вече го виждаме по съвсем... А да не говорим, че Алфред Молина е... Супер. Не човек. Супер. Ма не е като Inhumans, ами... Да. Като го видя това не човеци и съм такъв от първи момент. Не знам, когато излезе първия Спайди на Рейми, всъщност отзивите за Тоби Магуар бяха много положителни. Казаха, да, ето най-сетне един готин кастинг за супергерой. И то точно защото се върза малко и с 60-те години, когато имаш аутсайдер и хлапето. Сега, той Магуар очевидно изгледаше като ученик, и, но въпреки това беше някакъв аутсайдер. И беше галфон. Ние не сме виждали, но май аз поне сещам за някакъв сериозен такъв филм с претенции, нали, за супергеройство, да имаш галфон като, като персонаж. И това се върза много готино, защото беше много готино покрито като история. И много добре развито във втория филм. За съжаление беше съсипано в третия филм. В третия много зле. Трябва да се. Добре. Да, Тоби Пол бях фокусирали точно галфон на частта, докато примерно гениалността му на Спайдермен и хумора му на Спайдермен бяха по-назаден план. По-трязани, да. Но третия наистина го съсипаха с Веном. И те са много неща. Костюмите. Да, емоцията беше брутална. Проблема, доколкото знаем, бил, че Реми е имал натиск върху него да вкара Веном. Той не е искал. И той не е искал, защото не харесва персонажа, защото персонажът не бил много човешки, което е странно. И се налага да го надроби. Но той, да, те реално го вкарват като насила, като някаква кръпка. Той е искал почти изцяло фокус върху Сандмен с финална част, където евентуално се появи. Да, с бащата и дъщерята. Но Сандмен частта е една от най-тъпите с редкона там. Редкона е ужасен. Това връщане на
тая промяна на митологията много ме дразни и мене също. И освен това, много ме дразни това, че аз доколкото знам, сега тук някой по-голям гик от нас ще ме поправя, ако греша, че всъщност Сандмен в комиксите си е гадняр. Той си е тъп престъпник. Да, не е добрия, пак добрия. А той тук беше добрия. И тук вече не ми работеше. Тук ми беше изнасилено. Сигурно се опита да направи твърд, направи история с Алфред Молина. Накрая... Точно, обаче там беше файна, тук не ми се получи. Той и малки детайли в третия актьорите също допринася за филма да не е добър, за Тофър Грейс. Да. Като Веном. Беше кофти. Много зле. Зле, да. Много зле. И Гуен Стейси. Да, и тя не беше. Ай, сетих сега за финалния бой, дед казахте с гигантският Сендмен. Да, да. И на фона на това имаш Джей Джона Джеймисън, който купува апарат от 8 годишно. Финал на Спайдермен трилогия и изведнъж някакъв хумор. Майкъл Бей, Джордж Лукас, Джар Джар. Общо дето така, да. Не е само история и режисурата явно в един момент се... Ама щеше да работи, ако целият филм, както новия е. Да. Такъв флагстик едва ли не. Да, беше да. Мене иначе доста ми допадна с... чай, че само не се CGI-а. Изложа. Не, да не се изложа. Ей, Томас Хейдън Чърч. Е, да, той е супер. Той беше супер. Самия сам мен актьорият. И трябва да признаем, че една от най-яките сцени в цялата сага и въобще всички Спайдермен е сцената с пробуждането. С пробуждането, да. Която е брутална, с песъчинките. Това е велико. И точно това показва, че всъщност това все пак е филм режисиран от Реми, който е супер визуално ориентиран режисьор и който използва страшно екстравагантни гегове, за да покаже някаква сцена, която трябва по някакъв начин да бъде преувеличена. Да. Той вкарваше постоянно някакви пищящи хора, които изглеждаха почти нелепо пародийно. Вкарваше някакви близки планове и варио, което постоянно се набива, което е много типично, има го и в Злите мъртви, нали. Тоест, стилистиката на Реми присъства, въпреки че това е студиен филм. И говоря всъщност и за цялата трилогия. Присъства и в трети. В трети основният проблем за мен е очевидно, нали, драматургията, която се опитали да направят някаква тотална каша, се получи. Пренасищане. Да, и разбира се до някъде кастинга. Да, третия имаш се включи там. Три любовни триъгълника, да ги наречем. Първо е с Гуен Стейси и Мери Джейн, Питър Паркър, после с Хари Осборн, Мери Джейн и Питър Паркър. Да. Добавка и тримата лоши герои, които са се наблъскали изведнъж. И да го смачкаш това в целия филм и да ги искаш да го преразкажеш, вече направо изгубваш линията на... Кулминация не значи да сложиш всичко, което се сетиш в 2 часа и... да го наблъскаш. Да, и въпреки това имаше отделни добри неща. Просто в някакви 20-30% филма работеше, но филмът беше много entertaining, се оказва, защото този филм направи много повече международен бокс офис, отколкото първите два, спрямо съотношение щатски приходи. Той беше много успешен всъщност. Финала сигурно и са искали... И вероятно и силен маркетинг имал по-засилен маркетинг, но той беше много успешен като Worldwide Box Office. Докато първия, примерно, има много по-скромен Worldwide Box Office. Втория средно, третия вече избухва. И пак да кажа, въпреки че имаше тъпоти и страшни, има някакви отделни неща. Сцената в църквата е яка. Църквата. Има някакви отделни неща, които са супер. Веном частта е адски интересна наистина да извадиш от всеки човек лошото. Да, но както го представяха, беше пълна трагедия. За което пък е много хубаво, че сега Веном като си го изкарат, може би ще забравим старият. Даже си сетих за трейлър версията на кадъра, където той виси на сградата и той със Спайдермен костюма, отражението му е Веном, което го нямаше във филма, но беше супер идея. То беше маркетингово направено, беше много хубаво визуално. Ето имаше и двата варианта. В отражението се виждаш Веном и обратно с Спайдермен се виждаш. Да. За реклами сещам аз първият тизър на Спайдермен. Ето хващах хеликоптера на Световния търговски център. Да, който... И то тогава стана. Имаше ли една пайжина между двете сгради? Да. И всъщност и постъра и тизъра бяха после спалени. Те му се виждаше в очите. Постъра се виждаше в отражението. Ето ни отново след рекламите! Нещо, което важно сме изпуснали за първите филми, не? Или да? Нещо да кажеш? Аз, понеже... Кажи. Аз се сетих за... Ма то после пак стане за Homecoming, че първата трилогия, чисто персонаж и филм, която се прави, музиката също е много важен аспект. Точно това ще я кажа, аз браво. Точно старата трилогия имаше специфична темичка за Spider-Man, която за съжаление ми липсваше сега в Homecoming, но ще стигнем до това. Много ме кефи на Дани Елфман темата. Аз до ден днешен си я слушам. Супер яка е. Точно това е, че всъщност тези филми на Рейми са всъщност много яки ентертеймент кино и са повече филми на Рейми, отколкото е адаптация точно по Спайдермен. Да. И като такива трябва да се по този начин да се гледа. Освен това, когато почваш с един персонаж, който до този момент не е излизал на кино, нормално в началото да не си
толкова прецизен, колкото сега, нали? Да. Това са реално чернови, чернови, в момент имаш Homecoming. И по отношение на саунд дизайна си харесвам някакви неща. Битката в... Това беше май в първия филм, в горящата сграда. Да. Да. Много ме кефи как е направено това. Но най-добрата екшън сцена е битката с влака. Влак. И... Във влака. Не, да. Също влак. И във втория има тия лъчите на Doc Ock. Аз си помням на кино, като бях. Нямаш такъв звук. На самата машина не излизаха ни. Като убива лекарите. О, да, това е много готин. Всеки... Първите два имаха много готини сцени, с които злодея сам рефлектва злодейството с своето зло, нали, с което е своят мистер Хайт. И точно това беше готино и при Doc Ock, когато се събуждаше с пипалата и после имаше един, дето сам си говореше с тях. Беше много, много приятно направено. Но като цял слабе филми, сори. Трол. Не. Първия е негледаем. Аз толкова лошо устарял филм. Технически скоро устарял, не бях гледал. Да. Технически той устарял. Изглежда... Уо, аз не мога повярвам. Да. Технически наистина устарял, но на времето беше супер. Да, на времето. Той си беше, супер, просто... си беше за нашето си... Просто като за 7 от 10 супер. Не, този тип технологии начинът на направя. Да. Но двойката е чук и почти не е мръдно. Но си от някъде трябваше да се започне. Да, да се сложат да, основите така, и оттам нататък да се развива. Защото ние в трите филма видяхме различни злодеи. Класически, най-класически злодей за Спайдермен, да. За мен, между другото, и когато става въпрос за поредица, де ти викаш за първия, с години, дето всички казват, нали, първия е най-добрия, при мен това вече престана да бъде. И на Карибски, и на Спайдермен, такива филми, където има някакъв origin story, като се питам ли кой е най-добрия филм, вече някак си престанам да мисля, че първия е най-добрия. Ако примерно ти се гледа Карибски или Спайдермен, аз си пусна първи. В смисъл, Орджина, когато си го разбрал... Нямаш нужда от вече. Нямаш нужда да го гледаш пак. Да, да. Малко дори Империята от вършен удара, убийте ме с камъни, но примерно от сцените с Йода, вече като си имал това и сек... искаш да гледаш екшн сцените с Хан Соло, като идва Йода с Люк и как го учи, нали, трябва да преместиш камъка, сега да преместим кораба, Арто Дито и някакси винаги не търси Йода, нали, в колипката такова с Арто Дито, дето му дава да яде, па му вкарва зарядно. Да, и някакси тия сцени вече са ти да, айде. И втория... И за това джедаите ти е най-любимен? Ами, между другото, Rogue One ми е най-любим. Аз нямам любим Star Wars. Ако искате Star Wars предане, аз нямам любим Star Wars филм. Във всеки има нещо, което... Добре, добре. Не дей, че се напрягаме, не се напрягаме се. Много ги тук. Аз не се напрягам въобще. Аз направо бия. Да, с камъни. Да, ми, аз съм съгласен, да. Мисля, първи остарял зле, но е як за своето време. Втори е Чук и сега. И смятам, че е от най-добрите комиксови филми. Ever. Третия е Atrocious, но има някакви guilty pleasure елементи в него. Да. Общо заето. Дринчо? Аз съм съгласен за втория, но окей. Никога няма си го слава в топ 5 най-добри комиксови филми. Сетих се, и 10 ще го набутам по милост. Това, което е казаш много точно, че вече не е нужно да мислим за поредици като първи винаги е най-добър, както беше преди години. И всъщност Spider-Man е добър пример и X-Men за мен е добър пример. Аз съм повече Аз не мисля винаги първи е най-добрият. Това аз съм далече. Знаеш за нашия принцип, когато първи е шедьор и втори е шедьор, кой е по-добър? Първият. За X-Men Days of Future Past е моя. Двойката X-Men до сам никой не го е бил. Кори за Логан, смисъл, не знам, X-Men 2 е на мен ми е любимия, да, от X-Men. Не казвам, че е най-добрият филм, обаче... Мирише ми на Movie Fights! Да, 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 да. Да. С Feces. Това е ще спойлер за следващото. Да, и аз за това сетих, by the way. Добре, аре да минем към по-лошия Spider-Man. По-лошия. Ей, като филм със сигурност. Като поредица, да. Като персонаж, чупат ни рефизита. Той е една вода, що не се да ми сипеш. Обикновено ми носиш винце. Се зарадвам. Така, Андрю Гарфилд играе в Amazing Spider-Man и аз бях отъкчен до смърт от този филм, признавам си. Нямах нужда да гледам отново този Origin и освен това си имам проблем с Андрю Гарфилд като Питър Паркър, не като Spider-Man. Сега ще обясня защо. Преклено е готин. Готин е, да. Съвсем сериозно. Това е, сериозно е причината. Искаш да бъде по-смотан? Питър Паркър... Като визия. Да, като визия. Като визия. Ми, като визия, като поведение. Той беше кул. Той беше кул гай. Смисъл... Не беше рандъм гай. Ма играе нервак. Така... леко зеква. Не, това беше част от чара му, те го използвах, защото той самия актьор е такъв. Да, бе, да. Той от други филми играе така. Така. В Парнасос. И затова не ми работеше като Паркър. Окей. Но като Спайди беше супер. Като Спайдермен, да.
И всъщност, даже ние тук ще говорим за втората част на Amazing Spider-Man, но при първия мен не ми работеше злодей изобщо, защото не ми харесваше как стои визуално. Не ми харесваше като персонаж, и като актьор, въобще нищо не ми харесва в Lizard. Но визуално това беше някакъв супер стъклен и мъртъв характер. Просто CGI не ми се получи. Мен ми харесваше визуално този филм. Визуално съгласен съм. За Spider-Man, разлика Spider-Man, Питър Паркър, Spider-Man чисто визуално... Thank you. За Spider-Man чисто визуално старата трилогия за мен си остава. Там като че ли всеки кадър имаше специфична поза, по която е застанал, каскарите се виждаше... Тук ги нямаш. Да, докато при Amazing Spider-Man поредицата, там точно пък Питър Паркър ми хареса точно този заекващи експект и Андрю Гарфилд като актьор го харесам. Мисля, че една идея по-добър от Тоби Магуар. С тази бързина, а и самия Андрю, когато на Комик-Кон излезе и обяви, че е Spider-Man, де той обясни, че като малък си играл, че... И някакси тази тръпка си личи от екрана, че му е кеф, че е там, че го прави. О, със сигурност. Да, и как си сгубяваше костюма, наистина не е най-добрия хендмейд костюм на Spider-Man, но това с очилата, когато гледаш и Spandex в интернет, което липсваше в оригиналната трилогия, ми хареса. Визуално наистина е така и Гущър е един от персонажите, които най... колкото и странно звучи, страшен, в смисъл да видиш гигантски Гущър, но CGI го уби и самата визия го уби, и актьора харесаш. Според мен го уби Волдеморт с липсата на нос. Аз имам... това е моето мнение за този CGI, значи всички казват, че е лош CGI. Според мен CGI е уникален като изпълнение, като текстура, като... Да. Като всичко, само че този тип злодей, такъв гущер, голям, не ми работи в средата, в която среда, се развива. Която е... Просто не се е връзва. Да, не се връзва. Някакъв тиранозавър ходи. Говориш. В смисъл, ако вземе Тирекса от Jurassic свята, се върне. Ама не, той изглежда феноменално. Ако го сложим Spider-Man и ти ще кажеш, какъв е то кофти CGI. Ако го сложим Spider-Man, ще е файн, защото имаш чудовище, с което да се бие Spidey. Проблемът беше, че беше антропоморфен и трябваше да бъде керактер. Изглежда добре, просто не се връзва с средата, не че е лошо направен. Но една от най... яките сцени в почти всички Spider-Man филмите, когато се бият в библиотеката, да, докато Стан Ли е слушал. Стан Ли си слуша и си оправя някакви неща. Да. Гениално. А откъде беше с една маса фръкна? Точно. Там е. Той хвърля масата, хваща масата и взема преди да го удари. Хвърна от него, да, и той си продължи си слуша музичка. Да, това е от по-малко. А какво ще кажете, това е въпрос към Благой, защото той много разбира от кино. Ако фанем сега едно детенце, което никога не е гледал, не се е запознал с Spider-Man и му пуснем The Amazing Spider-Man, а не това на Сам Рейми, не се е отекчил от Origin историята, това ли ще е нещото, което ще го отекчи кофтия и CGI? Ти ми задаваш пак въпроса за альтернативни вселени, в смисъл. Не, ме питам те, какво няма ти, как да ти кажа, защото... Дали работи извън контекста на вселената и филмите преди това? Пепо? Според мен да, тъй като на Сам Рейми версията чисто визуално операторски е по-цветничко и по-работи в съзнание на едно дете и по-би се... Тоест връзва се с така идеята да, за Spider-Man да бъде... На Марк Уеб версията я използват по-тъмни гами... По-тъм Батман инерцията. Да. То е точно Батман си е такова. От друга страна обаче пък... е по-атрактивен в момента, визуално, защото все още е актуален технически. Да. Да. И мен Гуен Стефани. Гуен Стефани. Гуен Стефани, Гуен Стефани Макефи. Аз съм почитател на актрисата. Обаче тяхната връзка според мен е уникална и уникална. Мисля, добре е представена. Да. И във втория филм според мен работи супер добре и накрая класическата смърт от комикса много ми харесва. Не знам хората, що го плюят. Въобще тази връзка на Спайди беше много добре разиграна. С Мери Джейн ми беше само едно, тя ме хареса, тя не ме хареса, тя се жени. Да. Докато тук усетих с Рама на него, даже по-умно момиче, имаше, не знам, аз съм апологет на тия филми, особено на втория, като стигнем до втория Amazing Spider-Man. То ние стигнахме, май. Кефи ме тоя филм.
А пък визуално колко е як. Да. Едно от най-любимите ми неща. Не, Електро, колко яко са го направили. Електро изглежда визуално супер. Електро като дизайн, CGI, като изпълнение. Като... Иначе той е глупав злодей. Също като другите на Спайдърмен. Никой не ме е забелязал. Не е така. Всъщност той е рипов на... Той е рипов на кое? На първия Спайдърмен. Не, той е едно към едно с Батман завинаги гатанката. А, да. Едно към едно, разбираш. Това е фенбойчето, да. Което изведнъж, ама той да ме обича, сега ще трябва да го убия. Да, същото е, да. Но носорога е тъп, например. Носорога е малумен. Много тъп. Носорога е много зле. Имаме ли нужда... Полджамати е атрошен в този филм. Имаме ли нужда от толкова пак злодеи да ги сблъскаме в един филм? Да. Малко ми дойде в повечето. Да, да. Ама бяха разделени. В смисъл не... Мен това ми хареса, че имахме трима злодеи. Единия беше отделен, другите си бяха в комбина в един момент. Да, да. Окей, да. Бяха подредени едно след друго, имам предвид. Не са били заедно. Да, и финалната битка с Електро доста беше ми хареса. Супер. Значи екшена на втория филм е... Да. И това е най-любимото дето. Всеки път не знам, защо толкова ми е влезло. Вече технологията беше напреднала. И нещо, което винаги съм се чудил, как пуска си това паяжината. Да. И изведнъж, ако дойде нещо по-високо, какво става? Размазва се. Тук го виждах е така как се набира, бяха направили по самото... Да. Как се каже, паязина, бяха ми донатите. Много яко беше, визуално беше супер. Да. И беше забавен. Имаше готини неща. Началото беше толкова приятно с... Откриващия кадър. Откриващия кадър. Дед пада. Дед никой не знае как стигна толкова високо. Да, това принцип е малко weird сцена също. Визуално е супер, но е безсмислен, абсурдно е. Като изключиме носорога, беше супер с камиона и беше смешно и забавно. Да. И костюма. Аз като го гледах този филм, ужасно ми беше забавен. Аз два пъти съм го гледал на кино. И ме кеф. Съскоро не съм го гледал, обаче така го плюят. Окей. Плюят го много, да. Аз не смятам, че Хари Осборн... Те плюват и Батман срещу Супермен. Ние хората се объркват понякога. Аз не харесах и много... По-скоро не харесах на второ-трето гледане Хари Осборн, защото беше много obvious. Много напрегнато obvious. Това е беше... кастинга, който... Проблема е в кастинга по-скоро. Директно ти казва някакви неща. Да. Палим. Говорихме за двата Amazing Spider-Man-а. Говорихме до... Не много, може още. Ако сте мога да кажете още неща, ако сте мога да кажем нещо... Втория, да. Що не кажем нещо за 2.1? По-скоро той да каже, аз само ще кажа, кое ме издразни в... Издразни ми това, че пак трябваше да гледаме Orange историята, създаването му, как го хапва паяка, нещо, което беше тотално излишно. При това доста близко допредно. И големия плюс в момента на... Завършване от дома е това, че това го нямаме. Да. Но това ще го споменем по-рано. А не ви ли подразни в това Amazing Spider-Man, тая дуология, че всъщност, особено във втория филм, ще твърде много навързани и пак набързани и сюжети, особено с родителите, това, че имаш Sinister Six, Гуен обещанието. Там също имаш това пренасищане. Не е толкова тегло, колкото в Spider-Man 3 със сигурност, но това е проблем на филма. На мен ми хареса, че имаше драмата тук. Се усети това, дето го споменах за първите филми и за комиксите. Усетих, че това, че родителите му са го оставили, е драма за него. И че той не знае. Въпросът беше, че те се оказаха после. Че той го е подготвил да стане Спайдърмен. Където го намери, което това според мен обезмисля малко образа, защото това да си по случайност и да станеш герой. Е страхотно да те подготвят с генетични експерименти да станеш Франкенштайн. Това го имаше в Хълк на Англии, между другото. Където баща му се правеше експерименти. Баща му беше инжектирал в него, докато... Ама гледай сега, да, принципно е така, но би обяснил как може да те залият радиация с 3000 тона. Той се впрегнеше, той харесва Хълк на Англии. Който също Хълк е, това е най-пренебрегваният комикс на филм. Според мен е файфа. Don't make me angry. Добре. Кажи за 2.1. Кажи за 2.1. Кажи за... Казвам за 2.1. Нали? Да, съгласен съм. Какво по дяволите 2.1 да обясним за нашите зрители? 2.1 е удължената версия на втория Spider-Man на Сам Рейми, който включва 8 минути, което е изключително удължено. Малко. Но все пак има повече екшън сцени, една-две развития на героя, но като цяло... Ако отиваш да гледаш Spider-Man филм, искаш да гледаш Spider-Man. Мисъл, дори се загледах за тенската ти чисто визуално,
The Amazing Spider-Man костюм изглежда точно така и е за Amazing Spider-Man 2 искам да кажа, че това е най-добрият костюм на екран, който са правили и изглежда адски реално, изглежда точно както комиксите. И ако буквално отиваш да гледаш Spider-Man 2.1, има повече екшен сцени и е повече филм от най-добрите Spider-Man, получаваш още повече, което изгледайте 2.1. Cool, man. Cool. Cool, man. За Amazing Spider-Man иска да добавя, че това, което си говорихме за музиката, в първия на Марк Уеб, темичката, която липсваше, във втория поканих Ханс Зимър да им помогне малко. И имаше откоряваща се темичка, която... Музиката на Електро, темата. Електро темичката, да. Спомена концерта. Тя е още яка. Човече, смазващо е. Да. И нещо, което много съжалявам за The Amazing Spider-Man, че нямаше три, е, че исках да видя Felicity Jones. Като Black Cat. Да. Леле, колко е яка в Spider-Man 2 тази жена. Е, аз винаги си обичам, а толкова яко изглежда. Не, пак ще видим. Като какво? Felicity Jones ще видим като... Не знам дали тя ще бъде, но изобщо се виждаме. Не, в смисъл, ти ще имаш тия персонажи малко и много развити по-натам, но тая линия с тази този линия, кастинг, да, да, няма. Изобщо не, тя прекалено беше хубав този филм. Дали, а дали трябваше да... продължат първата трилогия или, или сбъркаха, защото Вимеш, нямаше... Вимеш, че Реми не направи четвърти филм? Да, защо, примерно, защо трябваше да... Все едно аз да отида ново издателство за комикси, пускат един сторилайн, примерно, в един момент спира и си кажа, аз чакай малко, бе, и почва друго. Друг автор с същото развитие пак. Имахме ли нужда от това продължение или... или щеш да е добре да продължат тази трилогия? За мен да, чисто, защото оригиналната трилогия буквално, ако се замисли, бяха вкарали всичко чисто за персонажа, буквално загаджване с Мери Джейн, проблема, първо да бъде Спайдърмен, проблема му да бъде Спайдърмен, почти изгуби Мери Джейн, в третия тотално я изгуби, загуби себе си. Ако имаше четвърти, освен да умре, щяха те да са си почти щастливи, приятелски, от към лоши герои, деца вика, дори бяха направили примерно Гущера, буквално четвъртия щеше да е, ами чакаме следващия лош герой и, и може би тя да умре. Да. Това ли е съдбата на всички комикси? Да, да видим така една арка на, на главния герой и след това всичко... Да го зарежем това, и да почнем друго. Да, беше, понякога е хубаво да си кажеш, беше хубаво, нека да го оставим. Нова версия за ново поколение, за CGI, ако щеш, и други режисьори, деца викат, да им дадеш опит или сценарист, или студия. Мисъл, изкуство, да не го ограничаваме. А не, това е на сам Рейми, както при нас Трансформер, само Майкъл Бей прави петте филми, само нали, неговото си. Да, но трябва поне да знаеш кога да спреш. Нека аз да отговоря според мен на твоя въпрос. Защо? Да. И мисля, че е прекалено ясно, като гледаш първи и втори Amazing Spider-Man, защото искаха и те да си направят споделена вселена с четвъртия. Щеше да им бъде много по-трудно и казаха, дайте да си изчистим и да си почнем начало и да си сложим лайната. И така стана. А и Тоби Магуайър малко, смисъл, почваше да нямаше да бъде каснат, няма проблеми. Да. Обаче искаха да си стартират просто. Той имаше сценарий, те бяха направили почти, даже пак имаше шуяда. Даже имаше всъщност сторибордове, Джон Малкович трябваше да шуяда. Аз мятам, че е по-вреда, че спряха. Най-малкото се надявам Реми пак да почне прави някакви по-такива мой тип филми. Да, като... Драг ми то хел, да, беше примерно. Супер доста яко, приятен. Но се издъниха с ребута. Хубавото е, че сега с цялата MCU, нали, вселена, нещата се получават, според мен, доста приятно. И тук е момента да кажем всъщност какво се случва в Civil War, третата част на Капитан Америка. Дринов, какво мислиш за този филм? Еми на мен ми е мех този филм. Честно казвам, съжалявам момчета. Като фенове на Marvel сигурно се кефтин. Гледам го, приятен ми е, нищо не ми дава нито емоционално, нито като ентертейнинг. Spider-Man като се появи, беше готин. Видя се, че това момче има някакъв чар. Видя се, че е Spider-Man, който е по-близък до комиксите и това, което винаги са искали хората, нали, да е забавен. И мисля, че добрия отзвук така предопредели успеха на Homecoming. За мен е, аз не съм чак такъв фен буквално на MCU, защото аз съм по-голям фен като цяло на филми, на кино, но на MCU това, което много уважих, че направиха нещо, което не бяха правили, никой не се беше сетил до сега, да натрупат тази вселена и съответно да сложат няколко филма в едно миксче.
случая Avengers, Civil War, това са и Guardians, чисто като кино, някой, който никой не знае за Guardians. Да. И Avengers и Civil War бяха филмите, които натрупаха си различни филми, различни герои, събраха ги в Avengers, което ние това чакаме да видим как няколко филма се преплитат в едно в една вселена. Докато Civil War ги раздели и да видиш, ако ти си фен, нали, както на MCU, ти си фен на Железен човек, на Тор, на Хълк, на Спайдърмен, ти не си фен на лошите. И ако, примерно, сега както ще гледаме в Infinity War, много добри срещу много лоши, в Civil War сложиха ти любимците един срещу друг, което беше силно да се види... То как ще ги обърнат един срещу други. Да, как ще те самите. Визуално и финалния бой там на летището е буквално, когато направиха кадъра, където се сблъскаха, бях на 6 годинки и гледах Fox Life. Mm-hmm. Мисля, направиха нещо, което дори за кино не се беше случило, както сега Мумията правят собствена вселена с Дракула. Той преди имал вселени филмови сели, да. Но наистина Marvel стигнаха до някакво ниво, което не се е правило. Да. И как се каже, Universal, Dark Universe, как се каже? Да. Да. Която за сега е медиен. Да. С фал старт започна още. Виж сега, това е вярно. От една страна, аз съм съгласен, че като концепция Civil War е супер. Аз четох и комикса, преди да гледам Капитан Америка 3. Комикса по-скоро не ни беше много. Беше окей, беше екшен ориентиран. Аз много повече харесвам такъв тип филми, в които истории, независимо да. Са комикс или филми, в които имаш сблъскване на уж добри персонажи с някакви морални дилеми. Аз, понеже очевидно не ви троля, аз съм фен на DC. Харесвам много Kingdom Come комикса, който е суперменски комикс и е с много сходна сюжетна нишка. Много повече ми харесва от Civil War, защото Civil War беше много екшен ориентиран, пак го за комикс се говоря. Да. И нямаше дълбочина на характерите, макар ще имаше и много готи момент с Spider-Man. Но когато говорихме за филма, на мен също по-скоро ми е мех. Аз се изкефих на идеята и даже очаквах филма с нетърпение. Но за мен нямаше драма, аз му следих драмата при сблъсването на тия герои, по този начин, по който се очакваше. Но поне за мен. Но ги разбирах, в смисъл... Ами дали... Той е драматургично много стегнат филм според мен. Следва си цялата вселена с, нали, с разрушенията. Праволинейно. Да, и Черната пантера беше резултат на това. Много направили са си ги нещата и си ги следват. Да. Добре е построен. Прецизен е. Добре. Да, просто може би това предварително изчисляване някакси ми го лишава лично за мен от дали емоции. Да не, както финалната сцена там, дето имаше бая драматургия, смисъл истинския финал. Не смисъл сблъсък, финала, който си е по комиксите. С, нали, с бащата, добрите приятели, нали, сблъска между тримата с Winter Soldier и Iron Man. Може би ако целият филм беше в тази насока, щеше да е някакъв приятен микс между Dark DC, с Марвел. Може би тогава щеше да е... Много ми защитаваме. Много исках да бъда емоционално вързан с действието и с персонажите и с колизиите им, а не бях. Въпреки, че много неща ми хареса, аз смятам, че това е по-скоро добър филм. Втория Капитан Америка, мен е много ме кефи. Аз очаквах този Civil War да бъде по-добър, а не мога да кажа, че ме кефи повече. И за мен е Winter Soldier, може би всъщност най-добрия. Супер беше. Да. Просто... Да, то вече си е до... Нали, до човек, но Civil War за мен наистина си е един от най-добрите MCU филми, точно заради сблъска между... Всичките. Да, и визуално цялата сцена в летището, като си я пуснеш, си е абсолютния Холивуд ентертейминг и с хумора, със сигурност. И с екшена, и този с този, и този с този посредуваха, и финала, който беше доста приятен дарк с баща му, който Уинтер Солджера убил родителите. Родителите. Да. Той не беше финал. Баш финалния бой, тримът. Всъщност точно така, да. Да. И не заслужава щита и накрая той го и пусна. И той го пуска, а пък в оригиналната история е, че самият капитан вече как да кажа? Спира да бъде... Не. Спира да го дава. Той се бори, в смисъл има някаква кауза. Обаче самото правителство вече го смачква. Смачква желанието му да бъде капитана, да помага. И той затова си пуска. И е много интересно дали ще продължи. За теорията, сега не знам, не съм чел комиксите, не знам как се развият нещата в Infinity War. И че на новия Spider-Man му липсва драмата с Uncle Ben,
Ние не знам във филма, защото само веднъж го гледах. Разбрахме ли дали е умрял? Да, ние... разбрахме, то спомена, не пряко се спомена. Не пряко, но да. Ние в момента минаваме ли на Homecoming? Ми не, дам как ти се хочи там. За Civil War. Нали за Civil War нещо ще да кажеш или не? Не, то беше свързано с Тони Старк. Въобще не говорих. Добре. И Тони Старк може да изиграе ролята на Uncle Ben, че са Тони Старк ще умре. Добре, искаш ли... Това е много як въпрос, ама за след малко. Добре, айде. Исках просто да ви питам, понеже изговорихме за Civil War много неща, но не казахме за Spider-Man в Civil War. Просто да го рапнем него и после да се... И какво повече мога да кажа за 3 минути екранно присъствие? Смешки и надвищита? Ами ето, виждеш, казваш ги в момента неща. Точно тия 3 минути сега имаме Homecoming. Ако не... Еми, да. Аз това го казах в началото, първото нещо. Да, и имаме една много секси Леле Мей. Много важно. Това беше направено и в ако филма, беше да забавно. Кажа за нея. Не, истината, че то беше fucking obvious. Трябваше да се комуникира и в Homecoming, защото трябва да се комуникира. Когато нещо е такова, то е такова и ти си такъв. Той е такова и ти си такъв. Добре, айде минем към Homecoming. Сега това е много добър въпрос, който зададе за Чичо Бен и Старк. Това е основната разлика между всъщност новия Spider-Man и всички предишни, че нямаш драмата семейната, изразена подчертано. Те споменават, че тя е минала през нещо, че преживява нещо, но не се казва. Какво вероятно е това? Може да я раздява. Може и да я раздява. Така. И затова ще чакаме сега да умре. Но според мен Старк беше, да, беше някаква бащина фигура. До някаква степен бащина фигура беше и Лешояда. Получи се такъв и момент. Даже когато... Той накрая с финалната сцена особено. И с финалната сцена и с разговора в колата, да. Което в колата, беше колата. Много да. Як момент. А и се сетих за един твой много любим филм Crazy Stupid Love и се кажеш. Да. Същия твист, да. Едно към едно. Да. И обаче в комикса а, повече където... Той се заговарят в бара и после оказва, че... Едно към едно се... беше да. С да, това. Едно към едно. Само очаквах някъде да излезе Стив Карел. Anyway, според мен това беше една основната разлика, че до този момент той имаше драмите в Homecoming, със сигурност, личните драми, но нямаше тая нали, съузливост и мелодраматичност на Чичо Бен, аз съм виновен, хареса... трябваше така, трябваше иначе. Искате ли да говорим кое ни хареса да. И кое не ни хареса? Да. Да следваме някакъв. Положителното. Положително упростиха, точно как ти казваш, спестиха упростиха драмите и пък вкараха нов вид развитие, проблем за героя. Случая, че е бил част от Avengers и на него му се иска да бъде, да, нали, да му звъннат пак да отиде да върши геройства, което не бяхме виждали досега. Беше интересно да... За първи път, когато откриеш нещо, искаш още от него, но то не се случва. И хареса ми тинейджерския целият аспект. Се върнахме всички в училище, което до сега не го бяхме виждали буквално чак толкова да си личи тинейджерския аспект. Лешояда беше страхотен. Това, което много ми хареса, което дори в много малко комикс, да не кажа, Майич не се беше случило в филми, Лешояда нямаше такъв вид да е... Да е обикновен човек, да му се случват неоните или изведнъж той се превръща в това. Ами буквално втората сцена вече влезе с костюма, Лешояда и си върши там оръжията, дето крадеше и си направил костюма, което много ме изуми. Мисля, очаквах да видя някакъв... Аз също очаквах самото създаване на костюма, постепенно появяването, той изведнъж се отвориха едни врати и си влезе направо вътре. 8 години по-късно просто. Нещата са се случили, нещо да ги виждаме. Това беше готино. Това беше готино, беше нетипично. Обикновено трябва да има успоредна история на оригини на двамата. А и това, че негови оригин всъщност беше по-скоро това, че той е герой на работническата класа. На работническата класа, което събират още от първите Avengers. И не знам, аз го разбрах така, че той нямаше някакъв план да върши злодеяния. Просто няма си изкарваше да... парите, той които би трябвало да може да си изкара без пак нагласената работа. Да. Винаги определени и... фирми да... Той не иска да завладее света или да такова. Да. И оправдава това с Тони Старк, де той самия каже, че Тони Старк по същия начин си направил богатство. Да. Имаш костюма, да, имам за костюма, че отново се връщам за началото, дето нали, първите части, ако си решил да гледаш Spider-Man или си прегледа Spider-Man филм, не искаш да гледаш Origin-а докато става Spider-Man, искаш да гледаш Spider-Man вече готов и филма почва директно с костюма си от Civil War. И ужасно ми хареса, че финалния бой той беше с костюма, който сам си направи. И... Тук обърнато, обикновено в началото точно, е... Точно, в началото е... Това за първи път се случи да е...
обратното. Всъщност все едно гледахме филма на обратно. Mm-hmm. Някакси да. Нещо такова се получи. Yeah. И то не е само по отношение на костюма, както казахте, и на всичко. Това беше много добре, между другото, за самото развитие на филма. Аз не исках, примерно, да гледам половиния филм, как той се създава, как те първа сега историята с Чичо Бен, какво се е случило там, релевите истории. Тук направо директно ни вкараха във филм. Да, и много добре го направих. Има точно специфични филми, които си има специфичен начин на гледане. Ако отидеш да гледаш Трансформърс, ти не искаш да гледаш дълбока история, искаш да гледаш роботи, които да се бият. В случай, ако искаш да гледаш Спайдермен, си пускаш точно Homecoming, имаш си злодея, имаш си комедия, имаш си лека драмичка с него, с готино развитие, когато той приема аз съм Спайдермен, какво беше къща там, като дига сградата. Като дигаше да. Камъните. Ако гледаш, примерно, Индиана Джонс, ти искаш да гледаш Индиана Джонс аспекта с екшън сцени. Това беше специфичен... много силен момент, за, според мен, за образа, да. Когато повдигна камъните, защото да. Малко беше тъпо с този костюм, който беше някакво... Чудовищно... Айрон Мен няма такъв костюм, беше да му върши цялата работа. Едва ли не, той не беше заслужил да бъде все още Спайдермен. Това беше преломният момент. Освен това, Спайдермен, какъвто и костюм да има, това е идеята, така както го разбирам аз, е Спайдермен, може да върши доброто. Той това не го знаеше. Да, да. Директно Стони му дава и първия костюм, който се появява и в Civil War. И тук имаше героя необходимост от този момент и затова е толкова важно, момента че беше... накрая с обикновения си костюм. Да, довърши, извинявай. Да, и можеш да умре. Имаше, да. Имаше опасност, защото от самолета, ако падне с това, край. Много хубава тема, смисъл, да. Засегна във филма сцената, която е с повдигането, защото на мен точно тогава ми прилича на малкия Грут. Мисъл, как го смачка, нали, става ти едно, да. Си едно, ей, значи, тинейджър, готин е такъв и какво му се случва. И въпреки това, става и се преборва с това нещо. Тогава му вече, смисъл, тогава се дава сметка, че не е нужно да имаш костюм, за да си Спайдермен. Да, даже смисъл, дори в сцените, в които имаше костюма, му се налагаше при някой просто да търчи през гората, нали. А той е свърхтехнологичен костюм. Това беше супер, някой не е дизайн. На някои игрище. Да, даже да. Весто вика, ами така е на село или какво? Какво ми казваш? Това няма като сгради. Ще тичаш. Ети моменти. Хем взима на сериозно сорса, хем не се взима на сериозно много като филм, но от нас с уважение към този сорс. И това наистина е първия Спайдермен, който е това, което е бил в комикса точно през 60-те. Защото ти имаш Coming of Age филм, реално. Да. Което е много важно за си изкейфиш не само на супергеройски аспект, а на това, че имаш някакви персонажи вътре, за които те грижа. Харесва ми и че Марвел, когато се биеха накрая с Лешояда, когато го хвана с ногтите, беше малко гадно да видиш един 15 годишен как го наръгва метален нокът. В смисъл бяха засилили малко и този аспект и бомба ли, какво беше избухнал, дето приглуша, да. И спомням в кино точно когато дойде и деца, всички сме гледали филми, но мен ме хвана даже страх по-ново. В смисъл беше ужасно да го чуеш това в да вземе. И когато шуя да идва и го хваща. Бяха засилили доста по-брутално от бойщата, дори повече от Civil War. Мисля, усети се, че злодея Лешояд е тегъв за един 15 годишен и ние бяхме за Спайди деца, които успяха да ни убедат. Много добре направиха самия Лешояд. Мисъл, той не се набиваше да е свръхзлодей, който реално да привлече вниманието на Авенджерите, но беше на нивото, в което наистина засяга самият Спайдермен. Смисъл, това, което той искаше да се докаже. Да. И като герой, смисъл като злодей, на мен адски много ми хареса. Самото му влияние във филма беше наистина реално на гръблива птица, която хваща къса, блъска го, хваща го. И това по някакъв начин на мен ми повлия. Хареса ми. Хареса, че му даде шанс. Даде му шанс, да ходим точно така. Семейството и да го твърди. Аз това си правя, бери си. Да. И да, чисти, но въпреки това, окей, той, но той пак тогава, да. Естествено, защото е Спайдермен. Това е... Сцената в колата също беше много... Сцената в колата е супер. Супер. Очевидно много сме харесали филма, но все пак има ли някакви неща, които не ви харесват? О, да. Има си. Между другото, даже като експириенс, когато го гледах през цялото време
филма, нали, свърши, Монти и приятели всички бяха ле-ле-ле-ле. Излизаме от киното, супер въодушевени. Аз бях такова, да, е, това беше яко. Някакси не бях толкова и се замислих после, че през цялото време си мислех, че толкова е добро, че се чаках момента да сгафат някъде. И някакси не бях нон-стоп. Да, такъв е, това беше яко. Ох, да. Такова едно напрежение до края, дали точно да... Точно момента да не го да. Сгахат там, да. Това, което не ми хареса, беше за костюма Джарвис 2. Малко беше жена му беше. На Джарвис. Да, жена му, на... жена му на Джарвис. Тя всъщност не искана да е жена му, да. Да, да. Шокър имах проблем. Кой шокър? Черни или белия? Белия много ми прилича на Том Харди. Да, той не е от The Revenant. И някакси изглеждаше по-брутален той е шокър, защото той му харесваше да ги прави тези неща. Докато чернокожия някакси беше, а, то било яко, ами да, добре, ще го използвам. Някакси беше такова по... Докато първия костюмът. Беше и лош шокъра, при да го стопят. При да го стопят, да. Аз се кефа на Дикембен Ботомбо, не знам какво е името. Знам му го, ще го забравих. Да, от Фарго. Да. Той е супер, той е стоп. Ето е готин актьор, аз също смятам, че шокър не беше много... Не, той не беше чак толкова... Но той не беше и важен. Не беше важен. Мина е така, да, че някакъв хендсмен. Абе, стои заявката шокър все пак. Иначе не, те по-нататък със сигурност ще имат някакво развитие. Да, да, но не го натъртваха толкова филма, просто го показаха като някакъв тепърва развиваш се... Костюма. За костюма ще да кажа. Наистина, той започна темата. Много, много свръхтехнологичен беше. Може би това в един момент. Нали, някакви светещи, пътъни хиляда функции, 24 000 пажини. Не знаеш какво се случва, нали? Може би малко по-простения вариант ще да не е по-добър. Това е един от проблемите и за мен, обаче готиното беше тъмън, когато тръгна ми става проблем, те го махнаха, взеха му костюма. Да. Това беше супер. Да. Беше супер. А и даже... нещо, което запостигнахме по-в началото, колко е готин този, който той си направил. Който са, някакси, да, и колко беше як, що накрая се отказа от там металния костюм, казва, връщам се в училище на нея. Да. Което беше да. Супер. Е, за Марвел видяхме Pepper Potts. Даже се сгоди. Даже се сгоди и нещо, да. Което наистина там в една линия тя беше изчезнала, но да се ликува, да. Нали, то това беше... Да. Всеки Марвел, за всеки MCU фен, аз изкефих много на финалната сцена, точно когато се сгодиха и видяхме Тони Старк, Пепър Потс и Хепи... И Хепи, да. Режисьора... Да, бе, да. Fuck it. Режисьора на Iron Man. Режисьора на Iron Man. Джон Фавро. Джон Фавро, да. И видяхме Хепи. Тримата в една сцена и... да. И Фавро. Преди 9 години, до години стана 10 години, когато има Марвел, да, тези тримата де-факто, те започнаха. Двамата главни режисьори им, те започнаха цялото нещо, беше сладко да ги видим заедно. Сладко да ги видим, но още по-сладко да видим рекламите. Реклами. Кажете за самолети и за дрона. Нещо, което да. Преди рекламите или по време на рекламите ние си обсъдихме. Кажи за дронът. Ами, направи впечатление, но приятелите ни направиха впечатление, че когато се качиха със самолета с свръхтехнологията, който държеше чука на Тор, бицепса на Хълк и някакви такива. Не чука. Щита... Не чука, новия щит на капитана Батман. Всички разбраха. Да, супер технологичния самолет, който го гледаха с GPS, изведнъж почна да пада на средата на града и никой не го забеляза. Но, всъщност те казаха, о да, ми той си следва курса, а то всъщност реално там беше момента, в който... Мислихме, че има подхол, но то се оказа, че те са пуснали един дрон да следи тая наша гледка. Лишеда, когато се е залепил отдолу, пуснаха един дрон, който да залъже стените, че той всъщност си следва курса. Значи филма все пак си е окей. Окей, можем да си затворим очите. Добре, за тези. Добре, аз имам едно нещо, което на мен ми е до някъде минус, съжалявам, че трябва да го кажа, той дрино ще бъде много отечен от това. Имате ли драма с мултикултурализма на филма? С това, че имаш всякакви цветове на кожите и всякакви такива... Че Флаш, където беше... Да, Флаш във всички филми, в комикси си е типичният американец. Той е жок, типен... той е джок, да. Той е... Мен кефи, че беше нърд. Въобще не ме е кажа. Да, и беше за първи път от неговото екипче. Точно така, да. Не беше були в смисъл физически, просто му се гадаше. Той си е зубър, но пък и също е... Това не ми хареса. Добре. Ява мулатката, в смисъл, която е... Лиз? Лиз беше много хубава. Нямам това проблем, ли, че е мулат. Това ли те... Не, аз имам друг проблем. Всъщност, това, че той е от Куинс и вероятно Даскалто е някъде в Куинс, това е окей, че е мултикултурен всъщност филм. Аз нямам изобщо драма, че имаш различни цветове на кожата и всъщност това, че Флаш е някакъв там индиец или кафе, не,
ми е драма. Лойка. Обаче, един момент, единствено ме издразни, беше момента с това, че аз няма влизам тук, защото това се го стрели Роби, това беше малумно. О, да. Това беше турбо малумно и самата тази беше до някъде окей, но ако това наистина е Мери Джейн, ще имам драма. Не, според мен беше такова... Не, беше някаква ще... закачка, да. Не, това, мене това... ме дразни Доналд Гловър. Винаги ми е бил неприятен. В този филм ме дразни, като изключим сцената с Interrogation-а. Супер досаден тип е. Вчера разбрах, че това е и чичто на... Майлс Моралес, те го споменават даже. Те споменават Майлс Моралес. Това съм го изпуснал. Без да му казват името, просто той казва... Тук племенник ми е в квартала. Доналд Гловър не стига, че той заради него съществува черен Спайдермен. Да. Не, аз това не ми изобщо ми пречиха тия неща. Единството, което ми попречи беше това с монумента беше малко. Той не ме кефи като актьор, просто е така, като го видя и ме дразни. Много хора му се кефат. Живи и здрав да е. А, така. Само Хан Соло да не преебе, защото там повече си няма така да се преебе. Да. Anyway. И хумора, което е супер, много се забавлявах. Оценявам го, но на места ми дойде в повече. Идеята да го направят смешно, имаше няколко сценки, дето бяха. Поне оставиха финала да няма, да го няма хумора, да си... Абе, най-финалната сцена е най-смешното нещо ever! What the? Така, Гавричка... Не говоря за това. Говоря за After the Credit Scene. Това беше гавра с нас. Това беше много голямо. Точно за истинските филми, които чакат да видят и в един момент... Да. Излагали са ви нещо. Поне, точно това си говорихме след киното. Викам, поне че, смисъл, ние като гледахме Wonder Woman, там нищо не се случи. Нали? В After Credits или във филма? After Credits. Окей, защото филма е найс. Колкото да е, чакаш да видиш някакво развитие. Те нямат. И си казваш, нали... Дали сега нещо? А, ние си знаем, че Марвел си правят винаги. Да. Въпреки, че тия сценки малко станаха като по сериалите Next Time от Marvel MCU, нали? Бързи, яростни. Началото бяха наистина интересни. Да, ама в един момент той, както виждате, и те не знаят вече какво разходи. Те не знаят. На Guardians имахме 5. Да. Само две важни. Две важни, които другите са... Това да ти каза за Queens, като каза се... Сетих малко разлика между DC и Marvel в Civil War, когато Капитан Америка и Спайдърмен казаха, нали, аз съм от Куинс, той каза Бруклин, нали, с кварталите. Е супер сладко, защото ги прави точно хора, нали, все едно му от тук и си от Марус, Люлин. И което приемно в DC, там са по-такия... Фалшиви градове. Грубички малко е. Готъм. Да, Метрополис. Това беше и супер сладко маршето, да ги видиш Куинс, Бруклин. Ти си прав, обаче това е много важно за биографията на героя. Как в мен и Флаш да си разменят такива реплики, защото един ще каже, аз съм от, примерно, Нью Йорк, другия ще каже, аз съм, нали, от бариерния риф, защото е подводен. Нали? Да. Малко по-различни са героите там. Да. Там при Тор не може да се случи, примерно, и да кажем... От коя планета? За Спайдермен е изключително важно, че от Нью Йорк. При Спайди е яко, освен това е важно и за Кептън Америка, защото той също е доста човешки. И той е много спайдерменски герой също. Говоря, че в началото е някакъв много мижев, слаботелесен, но с, нали, добро сърце и прочее. И така. Добре, един последен въпрос само за Homecoming и минаваме към финала. Някой от вас гледал ли е Cop Car на Джон Уотс, другия филм? Брав! Приятен филм. Поинтът е, че понеже Cop Car беше много, много, много симпатичен, Homecoming очевидно е доста, доста адекватен филм. Аз се надявам да продължи с той конкретно с франчайза, който е в франчайза, т.е. в MCU той да прави Spider-Man филми. Той си, доколкото знам, Том Холанд има 6. Не, аз говоря, че режисьор е хубаво да си се... Да, режисьор си, да. И даже, доколкото знам, може би ще видим Spider-Sense в следващия филм. Да, но спотрани е малко екшен, защото аз смятам, че той е като Нолан, той е малко. Кой? Той е Лотсли ми. Ето има два филма, бе, Копа. Да, бе, да, малко трябва... И са супер различни от другата. Екшена да поработи. Екшена беше... Като за първи екшен филм е файн. Първи екшен филм и трети негов, който си е супер, да. Файн. Добре, нещо пропускаме ли изначално важно и фундаментално? Да, ще сетим и после. Добре, тогава сме и питам нещо. Как виждате... Чай, че добре, че им сценарий. Как виждате бъдещето на персонажа? Какво ще се случи и как ще се случи? Сигурно искам да видя Веном. И се надявам, и има слухове за Том Харди да играе Веном. Той ще го играе. Защото си заслужаваме след 6 филма и 10 минути в Civil War да видим Веном, което за мен е най-противоположният злодей на Спайдермен. Цено да имаш 7 филма за Батман и да не видиш Жокер. И се надявам наистина да направят Веном. Аз се надявам да не видим Гоблина скоро.
Да. Ох, и аз не искам това, да виждам. Не искам да го виждам, поне. Да. И много се радвам, че в този филм много добре се направиха, вкараха нови, чисто нови герои. Да, това беше въпросът, по-скоро нови злодеи, които са по-така древни и безинтересни, или да върнат някой голям, са до кок да се завърнат. Веном е наистина. Е, те загатнаха Синистър Сикс. Веном няма да... Според мен е филма за Веном, Спайдърмен ще има само поява, особено като сега се говори, че Карнич е злодея. И Веном няма да го видим като злодей на Спайдърмен. Веном ще бъде добър. Ма ние говорим за... Не, той ще бъде антигерой, ама ние говорим само за... Ти говориш за филма, който ще е за самия. Аз имам преди, че по принцип в цялата тази среда... Мислиш, че скоро ще вкарат Веном като злодей на Спайдърмен? Не мисля, казвам, че трябва да се случи просто. Би трябва да се случи, всички искаме. Anyway, де. Филм между Спайдърмен и Дедпул, както са ми комиксите там. Доста е... Аз съм чел... Сакто умре Тони Старк, това му е бъдещето. Да, Тони Старк трябва да умре. Време му е. Стига де. Не, трябва. Той е капитан също трябва, защото Бъки взима в смисъл в оригиналния. Те няма да умрат, те някой друг ще дойде. Жената сега ще стане капитан Америка. Ще повърна. Добре, имате някаква... Също за бъдещето пита, нали така? Да, да. Наистина с нетърпение чакаме появата на Спайдърмен в Infinity War и... То там якото, че ще имаш и Гардиани и въобще ще... Там ще е мазъл голям. Ми, кадрите, които вчера са гледали, били някакви... Кадрите, съжалявам, братле, повярвай ми. Не, няма кадри, няма кадри. Мисъл, показват отбора на Танос. Мисъл, Black Order. Да. Не искам да виждам нищо. Мисъл, това си... Прекрасти се, гади. Аз нямам такова... Ние понеже наистина като си говорим за това да не гледаме никаква информация, опитваме, но повярваме, моята Instagram, YouTube и Facebook е залят от всякакви неща, които са важни. В трамвая ще каже някой, бе, споко. Не, бе. Вярвам се. Това е младежи с такива татуирани с Marvel и слагаш и това и бягаш. Но Spider-Man в... Мултивселената наистина ще е нещо, което е едно от най-очакваните. Mm. Хубаво, много добре си го, много добре си започна с Civil War, лека препратка. В началото на Spider-Man Homecoming имаме пак препратка за това как той си прави селфита по време, беше много интересно. Имаме нещо, което е много, много запазена марка за Spider-Man, че как логото на Marvel започнаха с И вече цялото развитие на филма беше много, много интересно. Пак с край сцената, която ни показва, че Лишо Яда всъщност е той ще се завърне в един момент. И че го скри от другия злодей. Аз другия злодей не разбрах кой е. Скорпион е. Да. Скорпион е, да. Аз така. Скорпион е. Добре, как разбра, че е Скорпион? Някой ми каза. Кой ти каза някой, нали? Не искаш? Ми не знам. Някой в трамвая ти го каза. Някой в трамвая, взима си билет, че... Не бе, те в самия филм някъде го споменават, че той нещо му приготвя за него там, някаква опашка. Това актьорчето е много як. Актьорът е много як. Е, всъщност това, което беше червеното око, беше лека препратка и... Добре, една препратка към някакви ваши неща, които са любима нардия, свързана с Спайдърмен. Вие сте донесли някакви богатства тук. Ма нещо да кажеш, това е една малка част от богатството, мисля. С две думи, просто нещо, което мога препоръчате на хора, които... Сега ли е момента за телешоп показване? Ми покажи нещо, да, в смисъл мога да вземеш нещо, да покажеш конкретно, което те кефи, и други времето да кажеш за това, което не си ни донесло, защото просто причини. Аз съм... Разликата между нас двамата е, че той е... Аз съм с черно коса, той е рус. Той си каза Пепи, аз съм Ники. Как сте? Това е, че той е голям фен на Blu-ray, DVD-та и на такива. Да. И аз много се кефя на хора, които наистина си имат някаква нардия. В смисъл, всеки един от нас си има нещо такова. И... Наркотика е голяма работа. Аз когато започнах с това нещо, беше наистина окей, кротичко, по едно време моята приятелка знае, че аз стоя до 4 часа да цъкам в eBay някакви неща да търся. Ай, окей, това е някакъв комикс лимитиран, чакай сега ще го намеря за по-малко пари или нещо, някаква книга там да изнамериш. Пепи е по... Същото с филмите. Да? Същото е с филмите. Пепи е по филмите, аз за които много му се връщам, защото в тях като отидем, той няма гардероб за дрехи, има за Blu-ray. Да. И е наистина вау. Докато вкъщи аз съм голям фен на арта. Изобщо арта и комикси, които са си някакви такива много с оригинални истории. Да, и някакви примери, някакво заглавие, нещо. Кажи, кое препоръчаш? Кое да препоръчам? Потърсят.
да си търсят... Някои конкретни издания, примерно, което смяташ, че е задължително да, има, да го има някой, който е фен колекционер. Ми... Spider-Man и Deadpool. Има една поредица сега в Artline магазините. Spider-Man и Deadpool е супер смешно и супер хубаво нарисувана и арта е страхотен. И конфликта между тях, хумора между тях е супер забавен и така. Общо взето. Добре. А пък моята най-голяма страст са арт книгите по филмите на Marvel. Естествено не мога да намеря някой от тях, защото вече са почти на изчерпване. Кажи колко струва Winter Soldier. Така, давам ти пример. Ето ти арт. В смисъл са слипкейс, книгите са си уникални вътре. Подобен арт, в смисъл това нещо в eBay може да се намери за около 30 паунда, 40 паунда, някъде там вървят. Докато Winter Soldier, както засегнахме по-рано в разговора, Winter Soldier наистина за американците е някакъв култ, в смисъл библията е за тях. В eBay върви около 1500 паунда. Това? Дето по филма? Да. Damn. А концепт арта на Winter Soldier е убийствен. В смисъл, колкото да е странно, дори за мен до ден днешен не мога да намеря хубава цена. Насякъде това за тях е летвата, смисъл. Тя не може да се мине. Такива книги в момента се нареждат и много съжалявам, че не можа да донеса Spider-Man, новият концепт арт, защото той идваше няколко дни. Ние го показваме сега на екран. Ние го показваме, да. Изключително як, вътре абсолютно костюмите, как е трябва да изглежда, злодеите с какво трябва да бъдат облечени и аз много държа на това нещо. Добре, да продължим с нърдията и с нещата, които говорите. Ти нещо искаш да кажеш за филмите, предполагам? Ами да, моята нърдия е всичко свързано с кино във всякакъв аспект, дали ще е ключодържателче, или комикси, или книжки, или арт книжки, или... Но филмите, когато ми хареса един филм, обожавам да отида да си го купа. Все пак няколко души, 200-300 човека са се трудили и обичам да им върна тази услуга, а и те са вечни. Във всеки момент, дори ако нямаш интернет, не можеш да си го изтеглиш. Мисля, не, че не ползвам Замунда. Просто ако ползвам Замунда е филм, който после... Не се извиняй. Да си го купа. И обичам и колекции, като си попълниш сега Логан си взех. Девете, трите трилогии си ги събрах в една снимка. И някои издания си заслужава и Властелина, огромното издание на Властелина, и в Англия правят много хубави миксчета между дори Тор 1 и 2, мога да няма трети, но ги правят. И като фени, човек, който занимава с кино и с телевизия, снимаме мейкинга, е нещо, мейкинг на Властелина е нещо, което не запали по цялата тази, този аспект на бекстейдж, как се правят кино и телевизия, но като цяло моята нърдия е всичко свързано с филми в всичките му тениски и прочие, но филмите са Blu-ray-те, изданията, да, дали ще на 3D или 4K или микшчета между дискове, нещо, което ме фриква много. Чакам да излизат. Добре, какво да кажа, освен че не, може би ни биете по нърдия, мислихме, че ние сме нърдове. Дори с нощи, вчера гледах няколко пъти трейлера за Петия Карибски, имат DVD Blu-ray трейлер и го гледах няколко пъти. Добре, преди да приключим цялото нещо с цялата тази Spider нърдия и всяки неща, които са производни, ти имаше един въпрос, който ще да зададеш. Да, искам всеки от вас да каже момента от всичките 5-6 и половина филми, които са излизали, най-Spider-Man момента. Момента, който герой е успял да те надъха и да си кажеш Spider-Man. Само да те изпреваря. Искаш да го оставим за финал наистина, а аз само да вметнем от тримата актьори. Според вас, кой е най? Не за филм. Дали Том Холанд е наистина достатъчно... За мен Том Холанд беше първият, който обедини Питър Паркър и Спайдермен поравно и ми изкефи в двете си роли. Докато Тоби Магуайър за мен беше много як Паркър, Анди Гарфилд беше доста приятен Спайдермен. Тук обаче и двете неща ми работеха супер добре. И самата линия на филма, както ние с него си бяхме говорили след това, имаме смисъл, много хубави моменти, които ти успокоят, дигате и пак така. Абсолютно съм съгласен с тебе и нямам какво да допълня. Добре. Любими моменти, Spider-Man, любим момент?
От всичките. Не знам. Това дето казах извън кадър. Е, добре, да кажи. Целувката с надолу с главата в дъжда. То няма. Изобщо, да. Изобщо, в първия Спайдермен беше. Добре. Да. Аз така, ако съм Спайдермен, така ще правя. Ще издебвам мацки в дъжда. С големи гърди, естествено, защото. Без сутиен. И ще пуска пайджината. Добре. Да, ще правя къщичка, както той направи после. Да. Колко романтично. Той е чудесно. Моя... тъй като си говорихме за първия Спайдермен, че нали, беше първия Спайдермен, да, и първата, за първи път видяхме този герой наживо. Моя беше финала на първия Спайдермен и си остава финала на първия Спайдермен, след като целуна мацка на обратно без сутиенци се вижда и прочие. Финала, когато тя дори позна целувката му и монолога With Great Power Come Great Responsibility и музиката, и когато той тръгваше към камера и изведнъж се превърна в Спайдермен и с музиката, която Дани Елфман допълни из града и Empire State Building с флага и финала, който е към камера окото и свършва филма. Това беше момент, в който просто още повече заобичах героя за цял живот, деца. Това беше момент, в който просто цялото геройство и красота на персонажа и това, дето прави, и ти искаш да го правиш. Ти искаш да суингваш из София, да стигаш по-бързо от метрото и някакви такива. Това беше за мен момент, в който много ме е... Добре, Spider-Man, да. Spider-Man Forever. Монти? Моят е последният филм. Момента, в който... Не, всъщност финалът. Финала имаш пред... What the... What the... Това е не, доста... Шегувам се. Това е доста як момент. Не, як е. Да, як момент. Як е, наистина, як е. Но истинската смисъл част, която мен наистина ме впечатли, е битката между тях двамата. След като самолетната част, която беше, финалът, който паднаха, и когато той го сграфчваше, както Пепи каза, да виждаш един тинейджер, който го сграфва, подобие на Лишоят, и тази емоция, смисъл, че той е почти вече без костюм, без костюма си, но въпреки това, мен това много ме докосна. Да, аз ще кажа, че на мен любимите моменти от целият франчайз са от Homecoming, моментите, които са не Spider-Man моменти. Тоест, когато трябваше го видиш като в Spider-Man, като супергерой, той просто търчеше, да го си говорихме, когато се качваше по монумента и не можеше да стига на време, как се ходеше да разбие джама. Всички тия моменти, в които можеше филма да бъде в услуга на клишето и на лесното и на баналното, той го направи по много по-радикално различен начин и го видяхме наистина като герой, който те първа се опитва да става герой. Да. Това беше за мен есенция, защото това е оригиналният Spider-Man от комикса, той е едно хлопе, което още се учи. И това беше уловено в този филм и беше наистина духа на Спайди. И как чака да му се обадят. Да, всички тия моменти. Нали, дори момента, в който те бяха в стаята, той счупи задата на смъртта и Леля му влезе и той беше полугол, нали, приятел. Тя, да. Тук очакваш гей шега веднага, очакваш някакъв... Но дори това го бяха спестили. Нали. Филма не разчиташе толкова на тия много лесни Майкъл Бейски трикове и шеги, които се случват постоянно и разбира се на този Майкъл Бейски екшен, което за мен беше супер. Да. Alrighty, еми айде да рапваме. Рапваме ли? Аз искам да благодаря на нашите великолепни гости, които бяха много по-адекватни от нас. Монти и Пепо, вие трябва пак да ни дойдете някой път на гости в студиото и пак да донесете някакви такива неща. Следващия път обещавам да не ви позволяваме да си ги вземете обратно. Дринка, на теб благодаря ли ти? Ай, благодаря ти. Ай, ти ако ще благодариш ли? На тебе. Много ти благодаря, че добре. Много благодариме на Благое, че беше водещ на мястото на Елфа. Искаме да благодарим, разбира се, на Булгаснет, защото Оги е нашия домакин отново и ужасно много го обичаме. Благодарим на всички, които ни гледат. Благодарим много на тия, които не ни харесват, защото това ни дава мотивация, сме още по-налепи. Плюсове, минуси, коментари, шерове, всякакви неща, разбира се, добре дошли. Най-вече subscribe, разбира се. Ще се видим съвсем скоро и ще си говорим за някакви други неща, които пак са много нърдски. Няма да спълвам какви са. Сега е момента, в който... Да, искаш нещо да добавиш? Да, искам и ние да благодарим, че поканихте и че се чувстваш, че сме от едно племе и хубаво. Говорим се на един език. Със сигурност. Със сигурност гайд беше супер и се радвам, че идвате. Единствено пак някой път ще дойдете. Сега е момента, в който дигаме ръчички и какво правим? Помахваме. Чао!